Dominiram nessa Bentley, o rekam je Henry Havane. Това е първ сутък това нещо. Али спотът и замислът. Значи първ път он първ донесе в Македония такова нещо. Оно сварно. Пласа всички, добро в този канал. Днес ще правим реакция на нови артисти, както ще знаете, Ломи е като сериал, Арно, ама сега го правя в соло, сега ке биде в това епизода ке биде и Лаки. Това не знам кога трябва да правя. В това епизода за мен ке биде и Лаки. Значи, ке аз нямам говно. И правим като дупла реакция. Така да може да започнем, дечки, за днес имаме три песни. Сите се правят, ке видите, значи шо стана от сбор, така да може да започнем. Първа песна имаме Алекс, Икс, Кристина Икс, Димитър Икс, той значи четворица са како екипа. Песна си вика Амстердам, ова песна ми я прати Енди, поздрав до него, много е яка песен, да искра. Мен ми много не са реса на нас. Работа, иначе аз не знам песен. Колко са, вие ще ми наброя? А, четири. Ти царя? Шо? Най-четири. Кой число родица ми? Един, два, три, четири. Кристина, Димитър е един, бе. Така да, почиваме дечка 4K спотът и ние ги огледаме от 4K, за да бие най-яко, така да, айма. Валя, няма да почвам, а не бъдам да почвам, няма нищо включвам. Следете на трол обовезно и чрез дейли лайвови и на инстаграм. Аз първа май почнам на пауза съм веки, чао. Да. Обучението на почетка е много яко, искрено. Дяска, я е гомна в една от песните на Гей Перот, да клайме дрифтайне на коли, ей не го да, бе лак, мама няма да бе в мислах от няма да бе. За малко не знам. Да се обдежа за малко. Чеки, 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 аз да върнам. Чеки, аз да върнам. Опа! Опа! За малко. Това би е учил реално. Не. Стоп. Е тук. Не, не че. Не бе, добро е, добро е. Доминирам не за Bentley, урека ми е Henry Havane. От тебе глава по нане. Как много такви бита е взето? Не, не, не. Аз бъркам. Вим са правени да знам. Да, аз бъркам бит, таков не мога да знам. Миркалите на мен и Havane. Ево нема аресе, не стои. Убава е, ама нема аресе, нема аресе си инлак, искрено. Мислам лак, Кармин. Не за Bentley, урека ми е Henry Havane. От тебе глава по нане, миркалите на мен и. Ама як е спотът? Як е спотът, има да бъде. И локации. Скупи ми е Берлин, глава по нане. Гледай колко як е кадър. Емирка, Амстердам. И погода на Нойсот. Погода на Нойсот. Не е на сите сцени. Го има на некои сцени, дек ще е потребно и убаво е на места. Плей на нерви, да мириса на бензин, као Амстердам. Си мириса на скан, кога сакам. Фукиш пункас, кога сакам. Дай гаса на сака. Моя нифа манка. Доминирам не за Бенджи, урека ми е. Не, яка е, яка, аудиото е яко. Не, миркалица на мен и хаване. Тимато на Омарес. Градот, градот, градот. У глава ми е хаос, хаос. Лупе е па да те видим раунд. Хаос, време лета као южни вета. Извини момци да не смет. Е, во веке може. Во веке може. Сървен Кармин да, не е мой вкус цар. Видела, Амстердам лет ме чека Диабло. О, нелегална ко Пабло. О, я ми да реши мене само. О, у глава влагам као хаос. О, Сам ти кажам, сам суапта таква да сега направам, бат совестници. Знаеш колко е яко да тоям, гледам? Е, да, много е яко, много. Ома е преяк кадър, ома е преяк кадър. Да, преяко да тоям. Драм не за Bentley, урека ми е Henry Havane. От тебе глава по нане, миркалица на мен и Havane. Доминирам не за Bentley, урека ми е. Кадрите са авиойне, такви неща. Кои локации са ли? Яй го Девито се появи. От тебе глава по нане, миркалица на мен и Havane. Типа, много как таков е ти. Кога ти кам, возенье... Колко да си? 20 ля, яка песна. Возенье стил песна, сакиш. Таков е и спот, таков е и нещо. Шуре. Нов бен стови лузни. Толку пръсти, толку борми. Уна пара, ама нема. За гръб греб лузни. Толку пръсти, толку борми. Уна пара, ама нема. За гръб греба нагледай. Нема време као не.
малко пърсата спири. Гледаш, тук под пърсата малко да. Така му се гледа буквата К. Да, мисъм да, да. Много малко. Да, ама не, не, да, се гледа, ама не общо. Реално, на чего се прави се кадър, плюс, свакиш. Не, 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 кой би пали оправа 500-ката? Не, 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 свакам. Ама плюс се гледа и по 500-ката ти не е баш пара. Свакиш така парата да. Не горе, той като ти ама картон не, да това. Ама не, кой би, кой би. Но време као не я, Амстердам е чека. Доминираме за Бентли, в ръка ми е Хени Хаване. От тебе глава куна не, миркалица на мен и Хаване. Доминираме за Бентли, в ръка ми е Хени Хаване. От тебе глава куна не, миркалица на мен и Хаване. Моя няма ти, не ще им делям малце, можел, ама, не, можел, убав е, убав е ефектът, ама можел някак по-хаде да услиме, тъй как много е... Не, не за хаде, може да бъде замъчно, ама не, много им бяха това. Да, това е, когато ти се забърш на сцена, това е много е дълго. Не е лошо. Бомба. Бомба. Добре. Така да ми ни са ресабла песната. Мосим, ще ви даме нещо или? Не, така е само и реагирам. Така да ява песната е Амстердам на канал от Кола Рекорд. Сете кой сака може да е свободно да лайка, да поддържа до 500 лайка да я изгурам. Така да искрено, яко е. На реса нас. Ама на втора песна. Втора песна е от Леопард. Начова е... А, Вано Гумановец. Да, Вано е много песна. Начова е от Комановец. Поздрав до него го огромен. Много беше и в Сайферот. И искрено песната му е преяка. Особено с... Само не сакам, че е финта. Не се разбира, да е. Па не, сви до мен е молто бене. Той е важно някаква па некое значение. Песната, значи он на лириксът не можеш баш да го разбереш, че ти е на Комановски и плюс е на таков тип на песна. Али спотът и замислът. Значи първ път, он първ донесе в Македония такова нещо. Оно сварно лудило. Аз имам коментирано, като ще гледате на експот до сега. Първо от аспект на креативност, второ от преяк, квалитет, еде цекова чест за всеки включен в проекта. Зато ще ова е сварно, оно ке видите и сами. Значи, исто, ова е во 1080, да, 1080 така да е. Напомен овек ефект, така го обмам, че това е първ, първ са такова нещо. Никой до сега няма такова да донесе. Я такова в общо следство не знам какво е това нещо. Много някакво. Не знам дека му так мало. Мате и Костовски поздрав и да не готов от Куманово едитор, ама брат от Кина. Леки партът, нове брат. Добой диз, добой мен. Това е по-тиха малъцки, трябва по-инак да. А не, не ме е пуща, не ме е пуща на тук. Нямам бен, кубо броки нема лен, кубо броки нема ги. Ти не го разбираш, шопе, ама табо. Кино никъде да бия, пино ефтино съм пия, вино леки миракулус, нино дрон ми худ, нема пиво. Не се межам други твари, знае. Ей, шот се вики ХД. ХД. Никали гали, брай, брат, уфасу твари, ролице, вори. Било кой песна пуща от... Било кой американски рапър или Lil Pump 69. Да. Но свар не може 69, Lil Pump. Ето Lil Tecca, Lil Wayne. Или било кой. Да, а това за 300 не знае. Нищо не разбираш. Това е много. Има цигулиранти, буни блуча, аспиранти, камо, камо, милитант. Тоти фет, тоти фет, ми донемо пет, ей, у сваке покет, ей. Нещо колко с грин скрин. На планта, на главу ми кеп, ей. No cap, no cap, no cap, ха. Леки парт, ей, оф роленд, ей. Нова не. Много ма арест, че ги има обечки. И обечки, я скажах. Песна, аудио, спот скинан, аутфит, обе... Дечки, слушайте ме го сборът, вие тук ще слушате, ще гледате. Ако му и гледате ушините на него, ще му са 6-7 мм дупани. Ке дойде ден, ке направим видео, си ги дупна в ушинята 7 мм. Я да видите, жими мене и ден, ке носим пръстени на ушините. Много, или само на едното, или на двете, я ке видите, жими мене, ви кажем. Знаеш кой броки, а? Води от петте. Доремо свита, па, палимо петте. Доремо петте, у сваке... 12 лян. Еми век, ей, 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 сви до мене молто бене, круз саунд кила, ей, сви до мене молто бене, катърпила, ринг ми бек, молто бене, сви до мене, лети време кия мед, молто бене, сви до мене, БСЖ и ебас френд, молто бене, сви до мене, круз саунд кила, ей, молто бене, сви до мене, катърпила, ринг ми бек, молто бене, сви до мене, лети време кия мед, молто бене, сви до мене, БСЖ и ебас френд. Яко, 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 я
Да не е некој ресторан за тоа. Мена трета песна. Дечки, трета песна. Втората многу повеќе мора сад да разлика од парот. Да, па е многу сад. Трета дечки Перо Зеро со Лајнс, после да мојот да, после да мојот брат Перо Зеро. Значи ова е песна после една година, после детство оваа песна вамо беше со. Трчавме по улици. Знаеш и ти. Да се враќа со нова песна која што вика 18. Е са ова е скрос нов стил на песна. Битот е од него правен микс мастер. Јас не знам случајно. Микс мастер камерата е на, мислам, камерата е негова, али друг го снима, пошто не може сам се снима. Микс мастер исто како што на него, значи се буквално монтаж, се е од него, така да може да започнеме со реакција. Има и рецитирачки дел, има и како пеечки, значи нов стил, не е да, пуштено. Спотот исто така не е да кажеш, разбираш, не е да кажеш со нешто вау вау едити, туку повеќе како бејсик. Овде, значи во оваа песна пее за животот и се што му се има десен така. Опа, нали као 18 години. Сестра му. Прости ми те молам, многу имам ветено, а малку имам сторено, а многу имам грешено. Прости ми те молам, за секој лош збор што е изустен и за секој крај не е промислен. Прости ми те молам и немој да се лутиш, знаеш дека те сакам, но сепак ти ми кјутиш. Прости ми те молам и немој не си оди, кога сум без тебе, мене се ме боли. Не беше ти ваков, како што си сега, остана ти сам и потајно го гледаш. Секој што е среќен и што среќата е има. Не е да кажеш да го извреќиш со топко ствар. Ти сам во соба и стихови ти снимаш, а беше само дете кое има визија. Имаше ти желба, имаше амбиција, срцето е чисто. Полно растеше за многу беше суден, а како што те суде, а стануваше ти студен. Премногу ноќи остануваше ти буден. Дали јас сум тук стабилизација на вија кадри во онкошум се има многу ки преметиш. Они сам не кажат. Малку, дали јас сум чуден. Прв пат се заљуби и срцето го даде, а се што ти остана беше тронка надеж. Иако паѓаш не подлегнуваш на бедот, ако пропаднате светов ке сум победник во него. Умо. Вамо е најака, шо вики он вами е во кариерата, вамо е, вамо е вики убисто, слуши го рефенат. Паѓаш не подлегнува. Малц, слична, страјка маја. Паш на бедот, ако пропаднате светов, ке сум победник во него. Уморен од паѓања, без станвења, с нема гравитација, ке станам јас без враќање. Тука е нова стабилизација, него не го ресал во атаков, не го ресал во кадар, мен ме е нога. Животов продолжува, не сум дете пак, а не сваќам јас. С нема мотивација. Не, не, аудио, не, како што кажа, текстот му е многу јак, значи исто искрено текстот. Не, текстот да, али аудио. И битот е добар, искрено. Да, битот остави ти, за аудиото е аудио. Го направих битот и по него најш текст му пишен. Али аудиото, да, требал многу поинак беше. Ција нема враќа. Оти нов тип на песни. Вратам и би се вратил назад. Не за да менвам, да препорачам да пазат. Да пазат што ке кажат, да пазат што ке прават. Дека ке сум истиот, нема да ме сгазат. А многу се од корист и тука нема грешка. Иако сум до... Ше најако се е точно в текст. Полу и понатаму се смешкам, знам дека сум јак и поминав низ многу. Колку и да паѓам, не останувам јас долу. Многу имам спомени и докреки ги носам. Кој што има љубов, не останува тој просјак. Не сум роден богат, не умирам јас така. Кога некој нема, подавам јас рака. Фала му на секој, за секој искуство. Фала му на секој, за секој добро чувство. А да се менвам, нема да се трудам. Ве сакам сите и најмногу ве љубам. Уморен од паѓања, без станвења, с нема гравитација. А или иначе за спотот, да, за спотот на сварно много добър. Да, ете дечки, тая Перо Зеро 18 може исто и тая да послушате, а да са вана не кажем иначе Леопард на неговот канал. Леопард, многото бе не си ги беснат, кой всеки може свободно да лайкне исто така до 500 лайка. Ова лайкнета е до 200, как ще гледате и до 1000 да прегледа, значи моментално има 830. Така да, това ки биде се за ово видео, ако вас ви стопат на ставите лайк, ова везнаност, поддържайте ги, ето вие ще ги реагирахме. Никсам с некои от наредните видео, оставете лайк, ова везно, нели как ще кажа за повеки видео, съставете се на канала, да седете на това за дейли стримови, а ние се гледаме. Лудак. А ние сега имам вонарно видео. Ако имате некој ваш другар или вие или како и да, ще оправя однака музика и добра е музиката однака, пишете ми во коментари или на инстаграм кога ќе ставам бокс, за да може да реагирам, за да тоа ще има много однака добри и неоткриени таленти и песни ще се вике, а се по-слаба прегледа. Така да ние можем да донесме милиони на сваки шама. Ето, например, 100-200 прегледа да донесме ке бе доволно. Така да, тоа е тоа и сега имам вонарно. Сега ме дече вонарно видео. Поздрав.